Техники за бързо понижаване на пулса. Пулс в покой над 100 удара в минута се нарича тахикардия и може да доведе до здравословни проблеми. Съществуват различни техники, които могат да помогнат за понижаване на сърдечната честота до нормални стойности. Те могат да включват контрол върху дишането, активна релаксация, използване на различни маньоври за стимулиране на блуждаещия нерв. Седнете или легнете и дишайте бавно, дълбоко и равномерно, като се опитате да се успокоите максимално. Изкашляйте се силно и дълбоко няколко пъти. Покрийте лицето си с пакет с лед или кърпа, напоена със студена вода за 15 секунди. Аналогично действа и душ или вана със студена вода. В седнало или легнало положение поемете дълбоко въздух, задръжте го за 10-15 секунди и едновременно с това стегнете коремните мускули, като при дефекация. В седнало или легнало положение издърпайте и притеснете колене към гърдите. Не правете тези техники, ако имате сърдечно-клапно заболяване, коронарна болест на сърцето или вродено сърдечно заболяване. Научете повече на framar.bg.